aqui é Cedrula. Testa, testa, gotno! Предатор, приятели! Тежката артилерия за най-тежките битки. Ей, съм. Ех, майко, най-големия! Здрасти, Зинк! Е, това е гола. Дали, дали? Тук е страхотно. Тук ще стане голямата работа. Ех, майко, стрелгованите машини на Предатор. Къс ми е. По името на силата. Рокет. Покотно местенце. Хората обича тренинга. И така, само да напомня за всеки един от участниците на едно в едно турнира, всичко ще започне в момента, в който се запълнят, т.е. се запълни бракета и излезе въобще, може да го реализираме. Което означава, че трябва да сме поне 32-ма или 64 човека. Е, само 128 няма да си. Така, другото важно нещо е, че след малко започват двобоите и вие не трябва да го забравяте. И третото важно нещо е Калоян тука да се яви с брат си веднага до сцената. Калоян е тука ли си? Къде е? Направо доведи брат ти.